люди ходят. Маску не взяли, да? Просто не мога да ми отговори, вика, оле, Боже, вика, какво направих, улисах се, вика, и това е. Тръгнала, вика, тръгнах срещу теб, вика, и това е. Както карам, и тази жена, колежката, тръгна срещу мен и нямаше как да избегна. Аз дръпнах малко наляво, обаче с дясната страна на автобуса ударих. Това е. Внезапно? Вие с каква скорост карахте? Ми около 35-40, там някъде, толкова, около 40. Имаше ли в автобуса пътници? Имаше. Имаше пътници, няма пострадали от автобуса пътници. А шофьорката? Шофьорката има нещо, гърдите нещо се ударила. Това е. Нейният спътник? Нейният спътник, не знам. Не знам, тя са прибрали. Какво? Само две жени имало в червеното кола, така ли? Така мисля, не знам. Аз съм оплашени. Вие млад шофьор ли сте? От кога сте водач на шофьор, на автобус? Еми от 7 години някъде. Значи, мигрант сте. Стеснели ли сте много? Еми не много, ама пак. Нормално. Смятате ли, че Коматевско шосе е прекалено тясно? Ми да ти кажа честно, тясно е, да. Тук като се разминем с други колеги, на по една педя се минаваме от огледалата. Опасно ли е шосето според вас? Абе, ако се кара баничко, не е опасно, ама това е, че е тясно. Два автобуса или с някой колега с тези камионите.